Трите най-ужасяващи животни, които са съществували, но не сте знаели за тях. Титанобоа, тази преисторическа змия, живяла преди около 60 милиона години, се нарежда сред най-ужасяващите същества. Достигайки дължина от 8 до 15 метра и тежащ до над 1 тон, тя доминирала екосистемите, особено в Южна Америка. Номер 2. Мегалодон. Тази преисторическа акула царила в моретата преди около 5 милиона години. С дължина достигаща 18 метра и тегло до 60 тона, той е един от най-големите и мощни хищници в историята на морските животни. Само челюстта му може да се простира до 2 метра в диаметър, което прави страховитото му ухапване практически ненадмината в океана. Първо. Гигантопитекът, най-големият примат, съществувал някога. Този колосален хоминид е съществувал преди около 100 000 години. С височина до 3 метра и тегло до 540 кг. Той е бил внушителна фигура, въпреки че вероятно е бил мирен билкоят. Фактори като изменението на климата и конкуренцията с хората допринесоха за изчезването му.